Здравейте и добре дошли в... Десетия епизод на играта Бенен Ед. Ед и продължаваме с 16-то ниво. В миналия епизод минахме 15-то ниво и то доста успешно, но клипа беше от 32 или 3 минути. Нека продължим сега с 16-то ниво да видим там какво ни очаква, че имаме още доста нива и играта отива към своя край. За 14-то и 19-то ниво едва ли да съберем толкова скатийки, но да видим какво ще стане. Така, стартираме играта, тук трябва да съберем 25 кутийки и има 4 чекпоинта. Да, май не ме виждате, но ето, вече ме виждате. Така, продължаваме със самата игра и самото чупче, което ме удря и аз падам. Така, добре, тук добре минаваме нещата. То на Хауник пак ме снима, защото няма страна с естествено. И а, добре, тези дъски не ме издържаха, защото зомбито е много тежко и какво се направи, така би живота. Така, така, караме го тук на Изус, а сега се откълтрина. Явно, явно се връщам след това. Оп, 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 оп. Добре, ето го чекпоинта. Дай си ги съберем и тези бутики също, а? Оу! Та направо срещу мен излетя, направо все едно ракетата пуснаха и тя ме удари така силно, че аз изсвърчах. Добре, тук имаме още. Пак са всичките кутии. Да, тук дойдохме до разклонението. Добре. Ами продължаваме напред. Добре. Трябваше веднага без... Просто е така да направя. А, така. Ето това е. Така е засечката в плана. Се има земетресение, бре. О, тук е... Вързан ли ми се въобразя? Добре, даже не ми дава да чупя дъските. Само съм мина на ръж. Само на ръж не мога мина. Защото има чукове, които са много ганите чукове. О, малко почивка тук. Ей, голямо ниво, голямо нещо. Добре, аз като скача него тук. И аз направо полетам извън релсите и сега пак трябва да го минавам, защото малко паника там. И от паниката правим грешки, които не трябва да се правят, но все пак се правят грешките, дами господа. Да, добре, за малко ще помисля, че терена го нямаше, но както виждаме е тук, всичко е наред. И тук май нещо премина. Да, а чук ли беше, какво беше? Не казвате, а? Добре, и чекпоинт. Идеално. Ама тук снахам, никой ще там ме снима. Опа, тук трябваше веднага, мисля, че аз... А! А, добре. Мислех, че чекпоинта не ме е запометил и искам... О, не, пак трябва да минавам това. Ох. Добре, чук. Нищо. Нямам. Така. Чука иска да ме саботира. И успя да ме саботира. И не ме пусна на правилното място. Ох, припъна ме. Даже ми резна и ръката накрая. Добре, затова ти пиша 5 точки. Так, так. Так. Драка, драк. Хедшот. Не, не трябваше. Добре, като и да е. Респалваме и продължаваме напред. Така.
това ще ми е сега от едно от най-трудните нива. Т.е. най-трудните изпитания, за да го мина това и не знам по каква. По какъв начин, аз каква, по какъв начин трябва да го мина. Като чука идва, идва и другото. Добре, сега тук ще има ли удрени? Няма да има удрени, добре. Няма да има удрени. Ръж с един крак и котва. И да, и пак трябва да го минавам това същото и аз пропадам в това нещо. В дупката, в това нещо, така. В дупката за последен път. Искам бързо да говоря, пък не ми се получава. Но... Да, и втория чук е естествено, че трябва да ме върне назад. Те са си говорили предварително това. Така че да не обръщаме никакво внимание и аз не знам къде се намирам. След като чука ме дигна във въздуха. И този чук иска да ме препълни и успя и аз падам долу. Коментатор номер едно след това, нали? Все едно гледате някакъв матч и тук коментатора не спира да ви приказва. Еми, малко така и с мен не се получава, но все пак нали, трябва нещо да ви говоря през този клип. Не мога постоянно да се играя и да мълча и той какво ще ви е интересното. Добре, за пореден път ме удря. Така, сега. Ето острия минава и ето минава и аз ви давам на ръж, защото трябва да се... Добре, чекпоинта, но аз си искам кофичката, стабилната кофичка си искам аз. Още 5 кофички ни остават. О, не, пак пропадащия път, т.е. дъските, които ни ме държат. Добре, това острие там, това няма кефе, така, минаваме с 200, 300, 500, 600 и стигна. Е, едно лесно ниво да има в тази игра, едно лесно ниво. Чай са, така, препятствие, едно лесно препятствие да има. Айде се пак, чак. Е, чука! Най-важното, чука ви удря и ви трябва да паднете. Най-добрата реклама. И то с камерата още ми снима и няма да спре най-накрая. Е, добре да аз тук да не съм ти... на гол, бе. За трети пореден, ако не и четвърти път. Чакай да го чакаме това. Така. Едно... Две и аз казвам чао. Добре, тук много неща, много работи. Абе, кот това ръши, това е. Кот стане. Добре, тук ми върза по някаква... Само ни ме е вързало, само ни ме е вързало. Айде ми най-ве. Така. Изчакваме се тук, дами и господа, и за малко щях да бутнат, да ме бутне един чук. Да, мерси, така хубаво за хубавото усичане, което ми направим. Там мисля да си махам краката, ти ми помогна и то безплатно. Така, продължаваме напред и продължаваме и чука иска да ми каже, че няма да ти дам. И аз му казвам, добре, ще се пробвам пак. Добре, не искам да си махам главата, защото цъкам другото копче. Еми, то е ясно, че е по грешката. Да няма да не нарочно. И аз падам. И продължавам да газ напред и това е. Така. Добре. Единият етап от това нещо. Така, да, от етапа го минаваме горе-долу добре. Без никаква забележка. Но другия... там е въпросът дали ще го минем някой. Така. Добре. Сега. Аз съм на ход. С един крак съм, но той не спира, защото съм по-бавен. Така, продължаваме и да се мъчиме, мъчиме се, още се мъчиме, продължаваме то чук и продължава то чук да ме удря там, където не трябва. Ама той то чук работи 24 часа. Няма почивка и това ме реже и аз падам.
и умирам, и респам след това следва, говоря като някакъв поп, така. Така, ей, и чука казва, няма да те пусна пак за пореден и да нозе за последен път. Защото взе да ми писвам. А, ти с кутийки го брат там, бе. Аз тук падам, бре. Така. Добре, дами и господа, е там горе има кутийки. Аз като... да, и това падне. Трябва да взема тия кутийки, но не знам как ще стане. Така че... някой да ми каже, че аз... не знам. Добре, не стана. Пак не стана. Пак. Не ще да стане. Добре, и пак не стана. Еми, без кутийки ще караме. Ама тук топът сва... да видях. Да, острието казва, аз топът няма да ти пусна. Така. Така. Ръж. 140 км в час и да ме разчленят пак без крака да ме оставят. Добре. Така. Върим си ние бавно, славно и път към победата. И това ме разсича, дами и господа. Казва, няма да те пуснем, това ниво не е чак толкова лесно за минаване, но тебе има други хора, които го минават супер бързо, но точно тебе... точно тебе, за да се потретвам 50 000 пъти, няма да те пуснем така лесно, ако трябва ще го играеш. 24 часа ще записваш клип, но няма да те пуснем толкова лесно. И аз какво мога да кажа все пак това игра? Мога да й кажа, няма да е на твоето игра. Това е. Така. Нека продължим да се мъчим да минаваме това ниво, което това острие ме разрязва за не знам кой вече път стана. Но тези така чупчета взеха, че ме забравяха, което съм им супер благодарен, че ме забравяха и чука. Този чук никога не ме забравя, но ето тези чукове ме забравиха. Така, за момент се притеснях, че се обадя там. Никой не се обади. Ей, добре! Добре, това остре никога не ме забравя. Все в някакво ниво ще ме резне така. Тък не знам, на последното поле ще е мазало просто. Ще ме съм мъчен да записваме 7 часа клип. Така. Само не намерете я. Айде сега. Айде сега ми кажи чук гаден. Защо така ми правиш сега? Защо ми правиш сечене сега? Чукове да имаш. Така, тук имаше чук. Тук имаше... пак тука, пак тука. Пак стигам до там и пак умирам. Защото не можах да скоча като хората, той... А, чакай бе, сетих са как ще вземем тия кофе. Е така. А? Сега чак ми дойде на ума, че мога да си махам главата. И на живо дали мога да си махам... Трябва да се бълва това. Трябва на живо да си махаш главата. Но... не, не искам да пробвам. Все още ми се живей. Все още ми се живей. Не искам да си махам никак главата. Добре, защо ми рейш крака, като знаеш, че ще ми трябва тоя крак? А? Така. Добре, тук добре. Така. Само не е така. Така. Газ. Продължаваме с газ. Резане на крак и... разпам и газ. Айде. А така. И стигнахме. Но до... не, но... не до нашата цел само ще. Някакви думи трябва да ги изговарям бавно. Защото иначе не се получава.
Така. Добре, добре. Давай, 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 давай. Давай, давай. Така. Така, давай, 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 давай. Къде е гинчето да направи тролололо? Така. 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 Така, газ. Ей, чук, нещастен. Нещастник. Те думи просто ми зад от устата. Защото гадно е да си имаш работа с чук. Нали знаете, че като се удари с чука, той боли. Така. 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 И пак на същото място пак ни режи главата. Тоест, беше краката миналия път. Това стина. Но главата, главата ми трябва. И е такъв път, че се руши. И ме остава без крака. И ми кава управи съм. И то с камерата много, много не снима пак. Ще му кажа след това, че искам да ми плаща за това, че ме снима, без моето съгласие. Но няма значение. Аз записам за вас клип. Той снима зомбито, не мене. Ай-я-я, ай-я-я. Е, точно така ли ще паниш, зомби? Ай, моля ти се, зомби, малко по-сериално се държиме, защото тук хората ни гледат и вика, то не може да мине едно свясно ниво, без да го разрежат. Еми, дами господа, ако това си казвате сега в този момент, и такава е направена играта. Ако аз направя игра, няма да е скоро близките 62 години. Защото се учи, за да правиш игри. Знам така. Никак на тия хора, които правят игри, не е лесно да направят игра. А хората, които са направили тази игра, си казали, ще правим тази игра, за да е гано, за да е гано на хората. Ще направим някакви нива там да са лесни, да се радват, пък другите да се оправят. Добре, ще мога да го мина най-накрая. Файнали. О, някъде съм пропуснал кутийка. Еми, жалко. Така, драги зрители. Всичките чекпоинти и само една кутийка не липсваше. Но, това е. Еми, този епизод за жал стана кратък. Но в 16-то ниво беше доста така ми вързана няколко пъти. Но в следващия епизод ще започнем с 17-то ниво и там нека да видим какво ще стане. Благодаря, че гледахте този епизод. Може да се абонирате, да харесате клипа. Това, което на мен лично много ми помага. И ще се видим в 10-ти епизод на Bad & End. Чао!